Здравейте с вечерната сводка от втори. Започвам от фронта. Запорожието нищо добро не се случва за украинската войска и нещо повече. Както казах, че импулсът е минал вече към руска страна. Има в линията оръжайно има напредване с над 200 метра от страна на руснаците, като те са започнали да използват тежки огнеметни системи, ТОС Слънцепек. И това е много грозно оръжие, което не остава никакъв шанс. Нито на жива сила, нито на техника. И благодарение на това просто имат едно предвижване на 200 метра по цялата линия. Като в общи линии там не е само на цялата линия предвижването, а се вижда, че украинската войска се оттегля, позиционира се, ротира се, започва едно прегрупировка на войската и все повече се минават към други настъпления. Така че аз не очаквам те да се опитат да си, както друг път се случва, едните вземат 100-200 метра, после другите ги вземат, правят контрнастъпление. Обаче в този случай вече не очаквам това да се случи. Аз мисля, че те нямат сили и средства да възвърнат тия позиции в Запорожието, които руснаците им ги взеха. За сметка на това на Артемовск или Бахмут, там продължават много тежки боеве и след като бяха обстреляни, бомбардирани, разбити колони и какво ли не, сега в момента украинците пробват друга тактика с малки групи, пехотни групи и се движат към железната линия. В района, там където минава ЖП линията, може да си видите на картата, между Клещеевка и Авдеевка, ако не може паметта, да, те се опитват с пехотни щурмове на малки групи да се закрепят по ЖП линията и оттам евентуално да могат да обособят нещо като плацдарм и да атакуват единия фланг на Бахмут. Нямат успех за сега и дават страшно много жертви. Както казах, бойни машини не ползват. Едно, поради факта, че нямат кой знае колко вече останали бойни машини. Второ, поради факта, че те много лесно ги откриват и ги унищожават. Но пък с пехота нямат изобщо пък никакъв шанс. Но те продължават с тия пехотни вълни и с тия малки групи да вървят към ЖП линията. Руснаците отговарят с артилерия, минометен обстрел и просто там тая тактика, как да кажа, тя може да има успех срещу враг, който няма достатъчно огнева мощ или няма достатъчно артилерия. Но конкретно срещу руските войски, на които не им липсва нито огнева мощ, нито артилерия, са подкрепени с авиация, а отделно наскоро прехвърлиха още войски към Бахмут, тази тактика е обречена просто не просто на успеха, на огромна загуба на жива сила. И това ще стане ясно както в Запорожието в резултат на тия безумни вълни пехотни. Ето в момента вече там няма нито ресурс, нито импулс, нито нищо не може да се случи. Вече да искат някакво да се случи и от тук нататък само ще отстъпват назад. Същата история ще се случи на Бахмут и Артемовск. Просто аз ви казах и вчерашната сводка, още няколко дни там ще приключат нещата и според мен руснаците ще закрепят фланговите. В другите направления си е изцяло руска инициатива, изцяло руснаците се разширяват лека по лека, настъпват Торски височини, Сребрянско лесничейство, Авдеевка, Купянск, Маринка, навсякъде. Просто пълна руска доминация. Единствено, ако оттеглим чертата от днеска, можем да кажем, че в момента цялата инициатива по целия фронт е руска и единствено на Бахмут все още има един паритет, като в момента украинците имат инициатива, че атакуват ЖП линията и не може да се каже дали ще успеят в тия атаки или няма да успеят. Но при условие, че атаките са пехотни, както казах, те нямат никакъв шанс да успеят. Това е резюмето от целия фронт. От друга страна, докато ви говоря сега тази сводка, излезе информация по украинските медии, че към Николаев, конкретно към Николаев и речните летища, в момента вървят 8 роя дронове. Като по някои източници в някои роеве има над 20 дрона. Тоест, тази вечер бомбардировките също ще бъдат много сериозни. Но ако ви прави впечатление,
преди седмици, дори не преди месеци, преди седмици ударите бяха с дронове, а вече от няколко дена ви говоря за рой дронове. Не знам дали обръщате внимание, дали виждате, нали, това е много съществен нюанс. Ударите вече започват да се нанасят с роеве дронове, не просто с дронове. И това нещо ще се увеличава. И колкото повече идва зимата, колкото повече време минава, това нещо ще се увеличава все повече и повече и ще става все по-тежко и просто, както ви казах, ще дойде момент, в който нещата ще може и да капитулират без да има настъпление, просто защото на тия бомбардировки много трудно се издържа. Това е ситуацията от фронта. Международните новини са доста по-интересни. Например, Европейския съюз не можа да съгласува едни мизерни 5 милиарда помощ за 2024 година на Украйна. И въпреки, че Борел много жизнерадостно обяви, че те ще ли да подготвят 40 000 на войска, включително и пилоти и така нататък, самия факт, че 5 милиарда не могат да съгласуват, вече трябва да ви говори. А това е продиктувано от факта, че Конгресът тотално отряза украинците. И днеска излезе информация, че всички дългосрочни финансови помощи и проекти са замразени. И то няма как да не са замразени. При условие, че няма президентска квота, при условие, че Конгрес е отрязал, чисто юридически няма как дългосрочната помощ да не бъде замразена. Аз и вчера ви казах, единственият шанс Байден да помага е с счетоводни измами, трикови и нещо, ако се пренасочи, примерно от някакъв военен бюджет на специалните служби, които така или иначе са безотчетни, но това са спорадични, това е някакво тактическо кърпене. Но и дума да не става за дългосрочна помощ. Тя вече я няма. И Европа това го вижда. И става все по, как да кажа, не желая повече да помага на Украйна. А защо не желая да помага? Защото всички виждат, че войната е изгубена, всички виждат, че от тук нататък, каквото решат руснаците, това ще станат. И на всички им е ясно, че те може никога да не си видят парите. За американците е ясно защо водят тази война, за да отслабят Русия. Те имат стратегически интерес. Но европейците са инвестирали пари в това нещо. И на тях им е ясно, че те пари няма да видят. Защото утре Украйна може да каже, че няма да връща парите, а може Русия да завземе цяла Украйна, след което да даде независимост на нещо като Западна Украйна, което е отделна държава и тя няма да наследи дълговете на Украйна. С думи прости, който е давал помощ, давал. Няма да се върне и $1 от тази помощ. Абсолютно всеки трезво мислиш и аналитик, и инвеститор, и банкер е наясно, че Украйна няма да върне една стотинка на никой. И затова европейците не искат повече да дават. Защото видяха, че абсолютно всичко е изгубено. Вече стана ясно на всички. Вътре в украинското общество от ден на ден все повече и повече върви брожение. Днеска излязоха кадри как има самоуправа в някои батальони. Излязоха други кадри, как на 29 септември от батальон Кракен са арестували полицаи и са ги проснали на земята. Са им забранили да проверяват военни машини. В общи линии започва лека по лека да става една анархия, едно брожение, защото всички осъзнават, че тази война е загубена и нищо няма да се случи от тук нататък. А ние от тук нататък просто чакаме да видим руснаците какво и как ще направят. Дали ще продължат бавно и мъчително да източват Европа и да дигат цените на енергоресурсите, или веднъж завинаги ще спрат войната, ще анексират каквото ще анексират или няма да анексират, но просто да се приключи с тази цялата мъка, защото в края на краищата имаме един строй на Зеленски, една клика, т.е. заради която страдат много хора. И имаме един американски естеблишмент, един американски елит, заради който два континента страдат. И това трябва да бъде решено. Аз предполагам, че в скоро време това всичко ще бъде решено. Искам само да вметна за българската помощ, за тия прословути бронетранспортьори, които за нищо не стават и украинците дори не ги ползват. Те ги ползват като такси, само да закарат войниците, защото горят много бързо. И сега, където им давахме тия С-300, те също нашите С-300 няма никакво влияние да го кажат. Или ще бъдат унищожени, или ще отидат за резервни части. Това в още линии няма влияние върху войната. Но жеста е много грозен. И руснаците ще го запомнят. Просто жеста е грозен. Нашата работа е хем, нищо не зависи от нас, хем се натискаме. Единствено просто се излагаме, защото правим грозни жестове. Това не е отрешаващо значение за тази война. Това е ситуацията. Очаквам тежки бомбардировки, очаквам малко по-сериозно раздвижване на фронта тези дни. Това е.